си мислиш, че правиш? Да, какво се опитваш да се прередиш? Чакайте, извадил е меча. Сигурно той е избраният. Малко е клющав за герой, нали? Извинявайте, моля ви. Може да съм герой, но клющав със сигурност не съм. Не говорим за теб, а за малката птица. Каква малка птица? О, ето те и теб, Бърт. Виж, който и да извади този меч от камъка, ще стане новият водач на съвета на героите. Да. О! Сега е ваш, сър. О, благодаря, Бърт. Малко е тежък, но... изглежда, че съвета на героите има нов водач. Майките, това е Хенри, най-смелото таралежче. Хаста! Аз съм най-големият ти фен. Дори има моделце с автограф, татко. О, казах ти, татко. Лиза, вади този меч от камъка. Да. Не, вярно. Клющавата птица беше. Не съм. Ако си извадил меч от камъка, ще го направиш ли пак? Защо? Не. Няма проблема. Не. Трябва само да положа малко повече усилия. О, сър! Сега ти... Да, аз почти го бях извадил. Пак заповядай. Аз съм водач на съвета на героите вече от цели 100 героични години. Но сега е време да се пенсионирам. Очевидно, и мечът избра моя достоен наследник. Изправете се, сър! Бъртно! Сър Бъртно, избраният! Какво? Каза! Но аз съм просто оръженосец, принца Ивандол е истинският герой! Той има право. Само този, който не жадува за власт или слава, е достоен да бъде водач. И този някой си ти. Хаза! Какво? Сър Бъртно, вземете тази героична перука, за да размятате косата си в моменти на триумф. И тези героични осветителни зъби, с които може да се успихвате наперено, както на приятели, така и на врагове. Мисля, че са твърде големи за мен. Жалко. На вас, че ще ми станат... Ще ги коригираме. Да живее, сър Бъртно, избраният и новият водач на съвета на героите. Хаза! Някой да ми донесе нова перука.